реке, да са плодни ниви и градини, всичко да цъфти и зрее, парите да се множат, парите да се множат. Ой, Лазаре, Лазаре, завърти се, Лазаре. Я да видим сега. Когато ни е дарува стопанка. Както е железна парата, така да е железно здравето в тази къща, да сте живи и здрави стопани. Така. И сега преди тази маса. Така не е хубаво. Добре, това се чели. Значи, ако не излезна хубаво, трите. Здраве на смеки берекет, да са плодни ниви и градини, всичко да цъфти и зрее, пчелите да се родят, парите да се множат. Ой, Лазаре, Лазаре, завърти се, Лазаре. Хай сега да попеем и да поиграем на стопани. Давайте кошниците под масата. И едно хурце. А ти? Ленце се люре, на зелена ливада, на зелена ливада, не ми било. Вижте там, Дръжте ги. Железна парата, така да е железно здравето в тази къща, да сте живи и здрави стопани. А чуваме? Има ли усмивки? Браво. Сега ще ги разтоварим в колата. Нещата, за да не видим. Да? страхотно. Ето, Ели, браво. Мине. Стани, детенце, стани, детенце, да погледаш Лазарки, да погледаш Лазарки. Да сте живи и здрави стопани. Може ли една снимка? Таки в мен да гледате. Като китки сте. Гледаме. Хайде сега. Я се обърнете сега всички насам. Ето. Девойки, тройката там. Добре, още. Якита. Ехо, Якита. И му песен пеше, и му песен пеше, стани, стани, детенце, стани, стани, детенце, да погледа. Ой, Лазаре, Лазаре, завърти се, Лазаре. Нека сега да... Не, сега направо ги. Последна снимка с усмивки от всички. 2 стопанки с много лазер. Да. Чудесно. Айде, сега може да се почете. Слагай си, я криши. Слагайте яките в колата. Истина яките в колата. Слагайте яките в колата. Ето къде нещо да може. Утре светна неделя. Лазари, лазарки, да се вият кошери, да се вият кошери. Лаленце се люре, лаленце се люре, на зелена ливада, на зелена ливада. Не ми било лаленце, не ми било лаленце, най ми било детенце, най ми
Стани, стани, детенце, да погледаш лазарки, да погледаш лазарки. Браво, браво! Айде сега. Най-малко. Браво! А мен защо ме пренебрегна по такъв начин? Какво пушиш? Не те видях Малка ли съм? от цигарата. Това е причината. Ние сме от придружаващия персонал. Да. Да. Даяна, мини оттам. Аз я наместих Даяна, ама вие кажете.